Здравейте, дечко си от нас. Както виждате навън, те завали първия сняг. И решихме да излезнем навън и да покажем на Марк снежинките и първия сняг, защото това е неговата първа зима и за първ път ще види снежинки. Затова сега ще ви покажем колко дебело се обличаме за зимна разходка навън. Това ни е новия космонавт, който си го взехме. Наистина е доста неприятно обличането на малко бебенце с толкова дебели дрехи. Но няма как, просто навън е студено и трябва да сме добре защитени в зимата. Само трябва да си купим някакви зимни обувки, защото все още ходиме с кецове. А пък вече е студено и е хубаво да сложим някакви по-дебели обувки, тъй като този тип космонавт няма отдолу такива, как се казваха, търлички, които се слагат на тези по-маничките космонавти, на по-малките бебенца. Ето, както виждате, той вече започва да недоволства, че го обличаме, но тарай, бабо, за хубост, както са казали старите баби. Да. После ще отидем до аптеката да си напазаруваме, да купим нов крем, нов лосьон за тяло, тъй като, както каза нашата докторка, този на Мустела вече не е толкова подходящ за нас, тъй като се оказа, че Марк има доста суха кожа и му се появяват едни такива като лиши по тялото, по-сухи участъци, затова ни каза да вземем от тази специалната серия, която има на Мустела и на Доктор Тайс, които са точно за суха кожа. Затова ще отидем да си купим и такъв крем. Миналата година си купихме за Алек, всъщност го купих този крем, който е за студено време. Той е на тази марка Бюбхен и мисля да го използвам, тъй като го мажа и Алек с този крем зимата, защото много му изпръхва личицето, а той предпазва от вятъра и от студа. Затова сега ще намажа и Марк с това кремче, въпреки че той ще е толкова облечен. Кара се на камера. Студа няма толкова да прониква вътре в количката, но все пак е хубаво кожата на лицето да бъде добре защитена. Ето, излезнаха всичките пет пръщчета. Вече са на лице. Ръкавички имаме. Имаме ръкавички. Имаме шал, шапка. Сега ще намажеме преди да закопчаем хубаво догоре личицето с кремче. Хубаво буските, тъй като те в повечето случаи са навън. Не са защитени. Ето така. Това е меко времето, така. Мажеме хубаво нослето и буските. И сме готови. Изкопчаваме се и бързо си стрелваме навън, защото Марк не може да търпи много дълго време да седи така. След малко ще се видим навън. Ето ни и нас. Вече сме навън. Доста е студено, но пък за сметка на това наистина много красиво, защото заваля и първия сняг. Всички са много щастливи, особено дечицата. Алекс сутринта беше толкова щастлив, хич не му заставаше за детска градина, но като му казах, че навън е побеляло и има сняг, толкова се зарадва, веднага скочи от леглото, облече се по най-бързия начин и вика: мамо, давай по-бързо да излизаме, да играем с топки преди детската градина. Много се забавляваше. Ето сега и Марк вече е навън и за него това наистина е първия сняг в живота му. Виждате го, милички, колко е екипиран, колко е облечен, шалове, шапки, само едни очички се виждат. Той още не разбира сигурно какво му се случва. Ето го, усмихва се. Усмихва се на всички дечковци. Щастлив и той. Ще пипне първия сняг. Ще пипна след малко, ще го извадим да пипне първия сняг. А до година взимаме шината и вече ще сме и по пързалките с него. Виждате този дъждобран, той беше включен към количката и е така доста удобен в такива дъждовни и снежни дни.
има специален отвор, който помага на майката, ако детенцето нещо си изпусне биберона или трябва да го оправи. Тук има дупка, през която да го направи. Също така този отвор е за да влиза все пак и въздух в количката, защото когато изцяло покрита с този дъждобран и вътре става като парник. Ако искате много да не му вали, може да се дръпне и това. Така става още по-маничка. И така, сега ще го дръпнем, за да го видите Марк. Сега ще го изкарам да види и той си бъде живо, а не така да му си е бъде от количката. Ей, мамите! Ей, дай да видим, мама, следя. Да видим и следя, мама. Да го пипнеш. Днеска, 26 ноември, първия сняг. Хайде! Лезно! Чакай да ми спасим биберона. Ще оставим тук в количката. Апа! Чакай да си покрием, да не имаме валинога. Снега. Ето ни нас на снега. Едно екипирано ескимосче, като мама. Сега ще му направя една топка. Ето го голямото момче на снега. Я да видим сега тати какво ще направи. Я виж мама снега. Видиш тия ръкавички, я виж мама. Я какво Марки. Марки. Какво дава. Виж тати какво дава мама. Ох, че студено. Ау. Какво е това? Студено, мама. А? Какво е това? Сняг. Какво е това? Ще направим снежен човек после. Хайде. Бате, като го вземем от детска градина, ще направим снежен човек. Судалет. Судалет. Гледа всичко бяло. Да? Ето това. Хайде. Хайде. Какво е това? Ага. Ти внимавам с ним. Къде виж какво дава тати? Туда. Една снежна топка. Ох, че студено. Айде си я топка. Давай, че ще напълним количката с сняг. Ще напълним количката с сняг. Еми, това е за сега от нас. Ще направим една кратка разходка. Може би за около половин час. Да може да глътне малко студен въздух и да се разнообрази, защото вкъщи наистина е доста скучно да се седи зимата и трябва макар и по-малко да се излиза навън, защото дечицата няма мама. Ето би бъдайте. На дечицата доста им доскучава само да седат вкъщи и да се занимават с едни и същи играчки и на шезлонга, на активната гимнастика, наистина това омръзва. И така. Това е за сега от нас. Ние продължаваме нашата разходка. Ще се видим следващия път. Чао и много снежни целувки от нас!